Здравейте! Продължаваме с темата за дигиталното брандиране и ще разгледаме един казус с кампания, която стартира през март 2013 година. Хората навсякъде обичат кетчуп, но не много съзнават колко истински домати се използват за производството. Хайнц моли да помогне за образование основната аудитория от майки и деца, че кетчупът не се прави просто, той се отглежда. Каква е целта? Трябва да се образова нацията за продукт, който съществува от повече от 130 години, като на потребителите се предаде основно послание на Хайн, че кетчупът не се прави просто, той се отглежда с пресни и здравословни доманти. Трябва това да се направи по един нов актуален начин, който да резонира с основната аудитория на Хайнц, майките, и да ги ангажира, като в същото време ги насърчава да включат децата си в компанията. Каква е стратегията и изпълнението? Решението, че приказките са ефти, най-добрият начин да се свържат с потребителите би бил да им се покаже наистина от какво се прави кетчупът. Така че е бил възприят един практичен подход, при който хора от цялата страна трябва да отглеждат свои собствени домати. Кампанията е активирана през Facebook, общността на Heinz Tomato Ketchup, със специален център Grow Your Own, където феновете могат да въведат своите данни, за да бъде изпратен от тях собствен пакет доматени семена напълно безплатно, с любезното съдействие на Heinz. Създават училища за домати, за да помогнат на феновете да разберат как Heinz отглежда своите домати и как те се вписват в рецептата за домашен кетчуп Heinz. Феновете също така ще се научат как най-добре да отглеждат своите собствени домати, от засаждането на семената през подхранването на почвата до брането и техните напълно пораснали домати. По време на всички етапи на растеж, феновете успяват да публикуват свои собствени снимки в галерията на оранжериите, създавайки с това вдъхновение за бъдещи производители на домати и също така това им дава възможност да спечелят ексклузивни градински екстри с марката Heinz Ketchup. Създават и интерактивна игра «Отглеждай си сам», където хората могат виртуално да отглеждат свои собствени домати, като реагират на променящите се условия, като вземат предвид температурата, нашествието на птици, поливането, метеорологичните условия и всичко това, за да се поддържат доматите живи и процъфтяващи. В резултат, Grow Your Own е най-успешната кампания на Heinz в социалните мрежи досега. Въпреки, че е воден от социалните медии, той отива много по-далеч от простото създаване на приложение или предоставяне на хитър трик. Играта Grow Your Own е игра на 59203 пъти, което е 25% повече от предишната Facebook игра на Heinz Ketchup. Създават се около 300 снимки, качени в хода на кампанията, като майките и децата съставляват по-голямата част от записите с някои наистина въображаеми и вдъхновяващи техники за отглеждане. По време на кампанията Facebook страницата на Heinz Tomato Ketchup печели 66396 нови харесвания и кампанията достига до над 11 милиона души само във Facebook с над 180 000 ангажирани потребители. Най-важното е, че има огромни 31627 пакета семена, поръчани от всички краища на Обединеното кралство. Хиляди майки и деца се научават как се прави домашния кетчуп, неговите съставки и, разбира се, отглеждат свои собствени домати. Въпреки, че това е наистина страхотен пример за добре реализирана творческа кампания, все още ни липсват преки доказателства за увеличаване на продажбите или възвръщаемостта на инвестициите, тъй като е доста ясно, че това е успешна кампания и че ще има увеличение на продажбите или възвръщаемостта на инвестициите, но как можем да го демонстрираме? От гледна точка на възвръщаемостта на инвестициите можем да го разглеждаме по различни начини. Първо, бихме могли да видим размера на аудиторията и периода на ангажираност и след това да изчислим цената за постигането на същото ниво внимание, използвайки традиционен канал като телевизията. Като алтернатива можем да опитаме да разгледаме прякото въздействие на кампанията върху продажбите
и това ще изисква известно ниво на проучване относно намерението за покупка. Бихме ли променили мнението на хората за марката по някакъв начин? Дали това е повлияло на някои от традиционните показатели на марката, като информираност, внимание, предпочитание или лоялност? Мисля, че вероятно повечето от тези показатели да са били засегнати, но без извадка и задаване на въпроси, не знаем със сигурност дали това е било така. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!